Най-достойна е домайка за госпожа Кръстева. И още 100 точки от Саша Жокера. За Саша Кръстев. За група Дубай още 100 точки от шефа. А господин Кръстев най-вече за рожденичката. Още 100 точки от бурето. Шампиона само за шефа. За господин Кръстев и за госпожа Кръстева. За шефката! Най-вече за рожденичката да е живи и здрава. За малкия Итан. И за шефката! Айде, Павар Краси! Хайде, хайде, бабо, бабо, ле, текеле, я, текеле, я. Иша! Осареги ме, бабо, кайцеле, мо, кайцеле, но. От група Дубай специално, само за шефа и за шефката. За рожденичката, за малкия принц Ейтан. Още една пара от господин Кръстев. От Райко и Светла за рожденичката. И за малкия роженик. И за нейните родители. Сега за Жана Кръстева. И за Сашо Кръстев. Яса, яса, баба, баба. Само брат за Саша Жокера с чисто ново. Също така за Аси и за Шаката, специално за Асия и Шаката. Поздрави от бурето и от Сашко. Хайде, Яша Краси! И още 100 точки за Сашо Кръстев и за Жана Кръстева и най-вече за роженичката, специално. Също така поздравите се от Митко и Деси за шефката, за Жана от Дубница, за гостите от Дубница. И от Кали и Ники още една пара само за шефката и за рожденика. Още 50 точки от Георги Борино за шефа, за господин Кръстев. И за госпожа Кръстева, за цялото семейство. За неговите внуци, за неговите деца, за цялата фамилия и всички гости! Майде, Сашо, айде, бабо, ле, де, ле, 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 Краси Леона. Хайде за жога, иди на роле, декеле я, декеле я. И от Емил Борисов, Питина, за рожденичката, за цялата фамилия, да са живи и здрави, една пара за оркестъра. Хайде! Хайде, let's go! Запали то, моторове! Моя жаса шука иде на норе, кайцеле. Само бърмани! От шефа господин Кръстев казва, само за моята група, група Дубай, за шампионите! А къде е Русев? Русев къде е? А идва ли? Той ще дойде с лихвите. От Дубай групи, хайде! От енчене я, от енчене я. О, хайде, хайде на нападба. За създателите на група Дубай, за господин Кръстев и за госпожа Кръстева. Oh, Dubai, Dubai, groovy, hey, de, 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 na, yeah, de, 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 ya. Oh, se kula mi pari brisigat,
От Сашо, специално за цялата група Дубай. Още са точки от бурето, от нашия брат, за група Дубай, за рожденичката и за малкия Итан. Я шо велеме. Hajde, hajde, babo, babo, de, decele, ja, decele, ja. Tup, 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 tup. Prosim, fokus, fokus. Ajde, kolegi, produžavamo.